26-01-12-131. Пореден опит за измисляне на текст по мелодията "Кола слиза от планина". Кой как чуе имената, да се стега да ги каже. Седем се видели, седем се дочули, седем се прочели, седем се започнали. Кой как чуе имената, да го чуем как ги казва. Седем се видели, седем се дочули, седем се прочели, седем се започнали. Кой как чуе имената, да се стега да ги каже. Седем се познали, седем се създали, седем се умели, седем се решаващи. Кой как чуе имената, да го чуем как ги казва. Седем се познали, седем се създали, седем се умели, седем се решаващи. Кой как чуе имената, да се стега да ги каже. Седем се бездлъжни, седем се безвидни, седем се безродни, седем се сродяващи. Кой как чуе имената, да го чуем как ги казва. Седем се бездлъжни, седем се безвидни, седем се безродни, седем се сродяващи. Кой как чуе имената, да се стега да ги каже. Седем се лечими, седем се търпими, седем се значими, седем се вменяеми. Кой как чуе имената, да го чуем как ги казва. Седем се лечими, седем се търпими, седем се значими, седем се вменяеми. Кой как чуе имената, да се стега да ги каже. Седем се митични, седем се могъщи, седем се велики, седем се завършващи. Кой как чуе имената, да го чуем как ги казва. Седем се митични, седем се могъщи, седем се велики, седем се завършващи. Недоизмислял, седем се измислящият. 12 януари 2026 година.